Здравейте хора, отново в моя канал Алекс Бонев. Ако това видео доста ви скефи, абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и не забравяйте задължително камбанката. Днес понеже не ни пускат на игрището, ще ритаме малко шутове за YouTube. Ето тук ще го сложа. Ето така. Чакайте, че тук някаква трева пречи. Ето така. И днес ще бием натам. Ето там. И ще ви показвам колко ми е силен шута. Ето към уния столове ще бием. И вие ще видите. Понеже в блока ни правят ремонт, сега живеем при баба, докато не ни оправят блока. И ще биеме тук яки шутове. Това е първият ни шут. Ще направим 5, 6, 7. Ето тук малко топката ми вчера е спадна и трябва да ходя да я помпам. И викам, айде първо ще направя видеото, а после ще ходя да я помпам. Защото след това после трябва да ходя да сложим една в колата. Хора, това е 4-ти май шут. Че той е пети. Аре ще направя 10 удара. Е така. Тук. И вие ще видите сега най-лекия ми шут. Това е моя най-лекия шут. А както знаете, че аз съм и баскетболист и футболист. Аз съм и двете. Снимам видеа за баскетбол, за футбол. Ще снимаме, защото моя стария канал го изтрих, защото беше много тъп и сега тук ще снимам за футбол, за баскетбол, такива различни неща. Сега ще ви покажа средния. Това сега ще ви е най-силния. Сигурно ще излети през пораната. Да се надяваме, че това няма да стане, че после няма ходя да гона. Това е най-силният ми шут. Леле, хора. Направих голем проблем. Давайте да видите какво направих. Изкривих желязото с най-силния ми шут. И хора, айде като за последен шут, това ще ми бъде най-силния. Аз не бия с най-силния ми, да не направя някакъв проблем, че да не стане нещо. Даже и на вратари не бия толкова силно. На 3! 1, 2, 3! Ще направя
крачето, аре. За щастие. Абонирайте се за това видео. Ако видеото ви е харесало, ако искате още готини видеа. Това беше от мен, хора.